Ако знаете само тази пуста зеления, от кога я чакам да излезе, за да се направя едни постни сърми с лапът. Измитите листа почиствам от дръжките, изрязвам дебелата жила в средата на листото и попарвам за няколко секунди във вряща вода. Попарените листа прехвърлям в студена вода, за да се прекрати процеса на готвене. Моркова и лука запържвам за кратко, след което към тях добавям ориза и бъркам, докато зранцата станат прозрачни. Подправям с сол, черен пипер, червен пипер, чесън на прах и джоджен, като всичко е на вкус. Наливам 2/3 от общото количество вода и готвя в тигана, докато ориза я поеме. Започвам да навивам сърмите, като за една сърма от по-големите листа използвам едно, а от по-малките две, сложени едно до друго. Готовите сърми нареждам на един ред в тава, постлана с хартия за печене. Посипвам солю и останалата 1/3 от водата. Готвя около 30 минути на 250 градуса без вентилатор. Трябва да останат на мазнина.